Добър вечер на 30 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от днешния ден. Предстои второто зимно училище по медицинска онкология с фокус дискусия за бъдещето в лечението на рака. То е подкрепено от МБАЛ Уни Хоспитал. Зимното училище по медицинска онкология през 2019 година се фокусира върху тясното сътрудничество между водещите научни и медицински центрове в Европа и Азия. Неговото провеждане в България дава рядката възможност именно у нас да се утвърди добре координирано взаимодействие между специалисти, прилагащи най-съвременното лечение и развиващи по-задълбоченото научно и медицинско разбиране на онкологичните заболявания. В рамките на 20 дни пътят Пазарджик – Пловдив ще бъде затворен за движение. Причината – цялостен ремонт на участъка. Три партии са с по трима свои представители в новосформирания общински съвет в Стрелча. Трима са съветниците от политическа партия АБВ, трима са от БСП и още трима от ВМРО. С по един свой представител в местния парламент са ГЕРБ и ДПС. Продължава посещението на ръководни служители на жандармерийски подразделения от 11 страни от целия свят. Домакин на опознавателното посещение е дирекция Жандармерия. Днес гостите посетиха Центъра за специализация и професионална подготовка в Пазарджик при Академията на МВР. Всяка последна седмица от месеца в основно училище свещеник Неделю Иванов в село Поибране се провежда мероприятие за намаляване на функционалната неграмотност на учениците. Днес се състоя първото съвместно мероприятие по грамотност под наслов „Да споделим насладата от четенето“. Такива бяха новините на 30 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.